Ето ми е охата. Дори има Хубаво свет. заявка за още 200 000 бройки. 200 000 бройки? Да. Не мога да повярвам. Можеш да повярваш. Кирашът мисля, че е точно така, с 200 000 отгоре. Браво, Петро! Браво! Картял Петро, аз сега, какво да го кажа? Да. Ало? Това е телефонният секретар на Шулц. И аз обичам. Нашият редактор също замина за 2 седмици на море в Алпите. Оставете съобщение, ако искате. Като се върне, я го чуе, я не. Чао! Петро! Ще празнуваме! Шефе, само секунда. Малко по-късно. Сега идва.